Здрасти, пастървари! Намирам се на тъмната река. Хванах една хубавка пастърва. Не е много голяма, обаче рибите са доста намалели и са доста малки. Явно рибарите, които идват, само ги хващат и повечето ги задържат. А освен това има и много бракониери, тия стока на тия диви недостъпни места, където няма никакъв контрол. Има всякакви типове, които си правят каквото си искат. И това продължава доста години вече, няма правия. Ето е моята рибка. Ето е моята красива хубава рибка от тъмната река. Много красива рибка. Ето е рибката. Това е мястото. Надолу беше пълно с малки рибки. Тук има доста пастърви. Гонат, удрят. Хванах една. Сега там ще помъча да хвана още някоя. И така, утре ще направя риболов на една друга. Още на две реки ще се преместя утре. Да видя там как е положението. И ще кача някой видео да гледате за вас. Чао!